Тя на къде е карал? Към Мулан, там където се влиза от... Да, вариантите са или от Хаджета Груев, ако не се притесняват. Нещо може да мине покрай Марица и оттам също са влизали. Оттам влиза ли? Да. А откъде е по-близко от Марица или от... По-близко мисля, че ще ни е от Марица, мисля. В един случай, ако минем по Марица, няма да има толкова трафик. След това ще влезем и ще излезем на Мария Луиза, ще се въртаваме в пари и пак ще върнем наобратно. Реално по-кратко би следвало да и по-малко натоварено през Мария. Чакай, че това център добре. Как да следваме? Да, това в момента ние от тук излизаме там. След това евентуално, значи можем да минем през дата, може би ще преди дата, ама после ще слезе на Марица, трябва да завърта през Макдоналдса или да завърта от другата страна през Бриколажа? Да, няма как. То през Бриколажа си има колело, на колелото правим наляво и да, нещо такова ще. В принцип по... Защото това нече пък се. Реално е същото, знаеш, планира всякакви седмица. Ще минем там покрай Бриколажа, дали ще излезем на всички същото. Ще трябва да плащам през планира Марица. Планира няма, там ще още по-лудно. Мисля, че това е най-оптимално. Бриколажа там. Вече дали ще забием по Марица или ще продължим надолу, може да се пари. Аз там минавам не много често, но съм минавал, защото това да играя в футбол, хода на Аптимо, което е в Скобелева майка там в индустриалната зона и стъпва и живея на гребната база там до короната и реално минавам през цялата Марица. Да, тук но по-удобно. Ами да, защото даваш направо, няма да се товари, няма работа.